I really would like to say thank you to all of you that you support this idea. You support the wheelchair sport, and I'm sure with that project, in the end, we will be much better. Thank you very much for the support you all gave to this initiative. I think the project is really big because of the big people it combined and because of the atmosphere that it creates, and it will continue to create, to step on each other's shoulders and to become even bigger and to challenge our own big ideas and to overgo our biggest dreams. It's more only to develop wheelchair basketball. It's a big step to bring wheelchair basketball forward. We IWF Europe, really proud to be a part of this project, and I hope we can support this project on the right way. На старта на това голямо събитие Basketball Inclusive Games бяха дошли водещи фигури от европейския и световен баскетбол, като Кармен Токала, вице-президент на FIBA Европа. And first of all, we should be grateful to the European Commission to consider basketball sports in general as part of education, of social integration. It's about health, it's about gender equality and also the equal chances for everybody. Speaking about the wheelchairs, our organization, the worldwide organization, FIBA, is connected very well with the International Wheelchairs Organization, and we are working together to prove in front of the people basketball it's an including game. Inclusive, that means more than inclusive, means part of our life. Този проект обединява 12 организации от 11 европейски страни, чиято основна цел е приобщаването към спорта и ресоциализацията на хора с увреждания. Целите са отвъд това, което е разписано в самия проект. Целите са да се демонстрира един съвсем нов, адекватен на динамичната действителност управленски модел за спорт за хора с увреждания и такъв за конвенционални спортисти. Също така цел е да провокираме широката общественост да повярва повече в собствените си сили, като демонстрираме не само постигане на мечти, но минаване и отвъд мечтите, когато баскетболистите на колички правят големите си спортни постижения на европейско, на световно ниво. Срещате ли приемственост от представителите на международните организации, които са тук днес? Партньорството е великолепно. Имаме такъв консорциум, толкова вдъхновяващ, толкова раздаващ се на толкова високо ниво. What impact do you hope for this project to have? No, the impact and the result and the goal is we get new nations, and for this we can give our knowledge in refereeing, in coaching, and also classification. And that's very important for new countries to get all this information and knowledge. Какви са вашите наблюдения от днешните срещи? Има ли приемственост между представителите на различните федерации от различните държави, които са се събрали тук? За мен беше много приятно да участвам в срещата, особено първата част, когато всеки един от участниците представяше своята организация, своите активности. Виждам хора силно мотивирани, ентусиазирани, готови да се включат с идеи. И смятам, че резултатът ще бъде ясен. След една година ще може да отчетем един действително хубав резултат. И не толкова резултата от завършването на тази програма, колкото да има приемственост след това да се продължи в още по-добро ниво. След тази първа среща на всички замесени в турнира последва обща снимка. Така бе дадено началото на Big Inclusive Games Project в София. След месеци на усилена подготовка и организация дойде дългоочаквания момент на откриването на Big Inclusive Games в София. В проекта, който в момента реализираме с помощта на програмата Erasmus Plus, успяхме да събереме само големи хора, хора с мащаб, и не случайно проектът се казва Basketball Inclusive Game, което в абревиатура означава BIG. Виждате колко много големи хора имаме като личности, като дух. Министъра на спорта е тук днес, президента на Румънската федерация и вице-президент на FIBA Европа, генералният секретар на IWBF. Така че имаме изключително много официални лица, които уважиха нашето събитие. Също посланниците на всички държави, участници тук в проекта са днес пред НДК.
Виждате колко много състезатели, отбори имаме и за нас е гордост, че това нещо се случва в центъра на София. Всички българи могат да го видят и да видят хората с дефицити какво те могат. Това е Биг в София. Събитие, което обединява над 200 спортиста, професионални и полупрофесионални, баскетболисти на колички от 8 държави и над 12 националности. За първи път се поставя такава инициатива в Европа въобще. Ние сме изключително горди да я домакинстваме и България да бъде символ на това ново начало. Ще видите отбори от Кипър, от Полша, от Гърция, от Сърбия, от България, разбира се, и от много други националности. Изключително високо ниво на гостите, които ни уважиха за откриването, както от Европейската федерация, така и от Световната. В тази инициатива партнират над 15 организации от цяла Европа и всички се раздават истински, така че ние сме не само благодарни и признателни, но много въодушевени. В момента тук участват доброволци от цялата страна, които пристигнаха специално да подкрепят това събитие. Много от тях нямат никакви допирни точки с хора на колички. Но разбирайки за събитието, решиха, че ще бъде чудесно да бъдат част от него през всичките 5 дни. Най-важното е те да се чувстват равни на нас. И такива инициативи със сигурност им дават и самочувствие, дават им и необходимата вяра за това, което правят, доказателство, че това е верният път. Естествено, свързано с доста трудности, с лишения, с продоляване, пак казах, изключителна човешка воля. Всички се възхищаваме и те са пример за воля и за борбеност. Мога да кажа, че Министерството на младежта и спорта от 2016 година подпомага баскетбола на колички и продължава и ще продължава да го прави. Моето послание, първото нещо, исках да им благодаря, защото те показаха как може да се обединят толкова държави в един такъв проект и да покажат най-доброто от него. Смея да твърда, че условията не са на нужното ниво и това може да се види с просто око по улицата. Това, което ние като администрация правим, е да се стараем винаги при ремонти, при рехабилитация на инфраструктурата да осигуряваме задължителната по закон, впрочем достъпна среда за всички. First of all is the European Commission, the Erasmus Plus project. And the call in action is the social integration, and we are speaking here about the social integration part. And it's about the wheelchairs players, champions, and how the way to follow them in our life, because we follow them. Страхотно е да има такива събития, особено към баскетбол и с хората с увреждания. Мисля, че ако стане за напред да е всяка година, ще е още по-добре. Финансирането по Basketball Inclusive Games е получено от Европейската комисия по програма Erasmus Plus Спорт, а и тази програма позволява на спортни организации да кандидатстват и да получават финансиране за най-различни инициативи. И баскетболен клуб за хора с увреждания Левски успя в много тежка селекционна година да спечелят финансиране от Европейската комисия и да организират този международен турнир в България. Организация е увек топ и ние сме тук в София како къщи. Организация е феноменална. Ние имаме много заеднички Erasmus проекти, а тази проект е най-голям и най-качествен проект, заеднички проект. Според теб, реално къде може да се класираме? С първата ни победа мисля, че доста оптимистично бих казал, че може да бием Гърция, което автоматично ни дава шанс да се бориме за първите 2 места в групата и мисля, че това е напълно възможно да го постигнем, за да продължим напред в полуфинал или финал. Наистина няма по-сладко нещо от това да спортуваш и да се бориш за победа всеки изминал матч. Отбора ми в момента мисля, че е много сплотен. Много са щастливи от победата и се надявам да радваме се още с такива победи. Турнир е организиран от баскетболен клуб за хора с увреждания Левски. Възможността да имаме 8 национални отбора в България благодарение на програмата Erasmus+. Имахме възможността да спечелиме голям проект за голямо спортно събитие. Самия проект е уникален по рода си и е един абсолютен еквивалент на европейско първенство. Знаете, през 2019 година имахме европейско в София, така че това спокойно може да кажем, че е второто европейско за България. С тази разлика, че сега са малко повече отборици. Вярвам, че това, което правим ние е уникално. Ние не гоним някаква социална дейност, ние гоним високо спортно майсторство.
И ако искаме хората с двигателни дефицити да постигат високи спортни резултати, те трябва да започнат да спортуват от ранна детска възраст. Това е единствения начин, за да успеят да се реализират професионално. Търсих Владо Искров, който имам голяма благодарност и към него специално, че ме свърза с отбора. И от първия ден до сега, може би съм изпускал само 5% от всички тренировки. За 3 години, вече близо 3 години съм в спорта, като имах възможност една година професионално да играя в Италия, което помогна много и помага в момента на отбора за развитието и на българския баскетбол. Ами аз съм доста очарована, че толкова хора се инициират в този проект. И е хубаво като цяло да се види, че няма граници за нито един спортист и всеки може да се развива по всякакъв начин и нека повече хора да го подкрепят. Да бъдем по-позитивни, да не се отказваме, да комуникираме най-вече, защото на игрището това е най-важно. Понякога ни липсва, не се разбираме и така имаме пропуски поради тази причина. Но просто да сме сплотени и да не се отказваме. Tournament is fantastic because here are teams from the countries where the wheelchair basketball is not so good at the moment. But this is good chance to development in the future. We organized seminars in every country from our partners, the seminars for the referees and also for the coaches. Yeah, this is our first time as Croatian national team in Sofia. We are actually really happy to be a part of this big project, and we actually like the organization and the tournament that is going so far. Като бивша баскетболистка и огромен фен на баскетбола, мога само да кажа, обичайте баскетбола, това е една прекрасна игра. I would say the quality of the game has been general overall very well, very nice. We have seen a lot of thrilling and excited games. Of course, it has been variety of players, so I'm most of the happy with the situation that I saw a lot of young players, which I really value a lot, that the teams were so brave, not looking only for the results, but also to bring young players to the court. The message, play wheelchair basketball, as you see, lots of players, it's very good to develop this sport, so come to home and develop the wheelchair basketball. Един от потенциалните възможности за развитие на играта в България е това, което налагаме ние като ФИБА и като Международна федерация по баскетбол в колички, да се играе 3-на-3 баскетбол и в колички. Като 3-на-3 да стане параолимпийски спорт официален. Ние работиме изключително много в посока за привличане на млади състезатели. Това бих дала един апел просто към всички, които ни гледат. Елате в залата, потърсете ни, ние няма да върнем никой. Аз искам да изкажа моята огромна благодарност всъщност към организаторите, към всеки един състезател, към нашия президент на клуба, госпожа Офелия Кънева, към Шерин, към господин Искров, просто да им благодаря, че дават възможност на толкова много хора да се развиват и да случваме нещата по най-добрия начин. Най-големия фен съм на Левски. Не пропускам нито един матч, откакто моя син играе, може би вече 6-7 години. И мисля, че този турнир допринесе изключително много децата, които отскоро играят баскетбол, защото младия отбор, който в момента Левски направиха, постига доста добри резултати на терена. Бъдете здрави и играйте! Баскетбола е живот! Днеска бях
силно развълнуван, защото наистина видях, че хората бяха щастливи. Бяха щастливи и бяха щастливи заради това, че им създавахме възможности да играят, да се създават и да покажат какво могат. Искам да отправя един призив към всички хора, които са в баскетбола, да гледат на него като на възможност, която може да създава по-добри хора, по-добри личности. Вярвам, че това, което направихме днес, ще остане ярък отпечатък в сърцата и съзнанието на всички наши участници. Вярвайте, мечтайте и успявайте!